ограждение и всичко останало. Така че в момента тази зона по подробен устройствен план е само за спорт и ние от тук нататък влизаме в хипотеза как вие не чухте акцента, това, което каза господин Манусов. Постепенно да влезем в процедура да придобиваме тези останали 50%, които в момента ни липсват, ние да участваме по оперативни програми. Относно тази територия имаше предложение за подялба. Да ви даде основния терен. Няма никакви предложения за подялба. Никой не ни е предлагал нищо на нас официално. Аз преди 7 години повдигнах въпроса да изкараме в отделно търговско дружество, но тогава нашия партньор, в течение на тези правни спорове между господин Съвев и господин Ершов, не беше взето становище, а само с нашите 50% нямаше как да изведем в отделно търговско дружество, чисто без обременености, територията на Студеното Черноморие. Така че тя пропадна. Но сега това, което тръгваме да правим, мисля, че ще е най-разумното и ако наистина има съгласие, аз също ще включа активно в тази роля като представител на община Бургас, да съдействаме, да осигурим пари и да влезем в едно по-масивно владение от страна на община Бургас на тази територия. И съм сигурен, че ще го постигнем. Как очаквате, господин Никол, да стане това нещо? Значи 50% става въпрос за владение. Какво означава? Ще може да обясни детайлите, защото в момента акциите са разпределени точно 50% на 50%. Имаме 250 хиляди акции, които са притежани на Петрол Холдинг АД. Ще се отправи предложение до холдинга, ще се започнат преговори относно изкупуване на тези акции. Като има вариант, бургаски дружества, които желаят да излежат чрез неправителствените организации желание да участват в това придобиване, да се споделят отговорността с общината.